А сега доста интересно решение. Това ще бъде ли гол във вратата на Етър? Не! Този път градата помогна на Мартин Величков, за да не видим едно от изпълненията на сезона. Доста зад центъра, директно Красимир Станоев видя къде се намира Мартин Величков. Ако не бе това докосване на младия вратар на Етър, това щеше да бъде изключително красиво попадение. Мартин Величков рискува тук да получи контузия, вместо пък да стане повод за доста подигравки, ако допусне такъв гол. Все пак, още веднъж от доста по-добра гледна точка да видим целият полет на топката. Със сигурност тя щеше да влезе във вратата. Но с решаващо докосване Мартин Величков предотврати това и, разбира се, с малко помощ